А домашните не домашни имаш? Значи две домашни ми дай, една сречка и пирен финал. Малка пушка там, сречко. Хвала спази. От ръка и той сега също е понеделник. Както Красимир нощи да Мартини. И сирене колко? Малко. Ще трябва да си здрав, прав, но не знаеш какво ще става. Не, сирене това. Той е хубаво, че не го изчипва може. Сколько от така отъдеш, че това е конзолите? О, да не. И да, какви претенции имаш към женята, добре? И ще кажеш в качеството на каква има претенции към нивите ми? Качеството не е, да, Стане се здраве малко. пидараш. Ти добре ли си бе? Отдела където страти ще има претенции към нивите ми, ще ме оставя по гол гъс, ще оставя, да знаеш. Да знаеш, без вас ще оставя. Ако продължавате да робите, спрете, чули? Спрете. Не е заплаха. Казвам само. Каква заплаха, бе? Ще прати пък най-малко в качеството на каква има претенция тук да ми искате. Защо не ти фана да този да чупиш стъклата, бе? Аз мога да ти помогна, знаеш кой човек е да чупиш стъклата? Имайте все, че нека да разследва. Момиче! Чакай малко, тук му кажи на момиченцето. Момиченце! Знаеш как ще ми го... Разбрали? Аз не искам да... Още малко и знаеш какво ще стане? Още искам да го излизат в съвета или в полицията, не знам какво ще стане, Иляне, чули? Добре, трябва да заплашите ли ма? Мърка заплашва, бе! Мърша! Мърша! Знаеш как ще изпукам тук? Изпукаме? Момиче, съжени ми се бие. Прекаляваш, гледа на струва детето срещу майката, ясно ли ти? Умряло куче. Умряло кученце. Да не припееш като... майка ти пидара да ебаш. Мърша, кой ще запиш, кой ще кажа? Момиче, а? Кой ще направиш? Момиченце. Как може да работиш с адвокат, дето има човек? Ти срещу кого? Ти на кого отиди да те кожеш? Ало. Да ме палят, да ме гърмеш. Ало. Ало, момиче. Момиченце. Момиченце, не малай. Не малай на кого да кожеш. Ти знаеш, че за закана за убийство какво ще направят, а? Където закавам? Нали кои съм закавам? Ти знаеш какво ще стане с това? Така е бъдете, че... Знаеш какво ще стане с тебе с полицията? Знаеш ли? Аз не къде съм закавам. Ще адвокат ти знаеш ли това гласува Филев? Значи ще погледам от такива сме израснали заедно. И зараз така. Бао, стата ти да е ба. Умрало куче. Ела да ти бъде. Я се съдових. Но той няма собствено. Батюко! Да. Взимам монетът пред малко каза. 82 стинки съм минуса.
Което? Мога да ви снимаме? Сега не знаеш какво такова. И 50 разлик ще ми даш. Добре. Добре. Не стига легка ми се е на нея. Запасен нея. Ну че да запас. Здравствуйте. Пак имаме проблеми с хубавата на пътя. Какво стане? Работи тук текста се работи на 5-10 метри, за съйовка, заплахи, ние запаша цял да ме занули, да ме стежи, да какво, да до мене. Знаете кой ще направи, как да си не беше да представя какво ще се стеля. Имаме дела сега, дела има. Но може тук снете да виж пред мен и държа да си вземам стоките и два такова, прибрати с работи. Има едно протокол за такова. Дайте да видим нещо, то човек, защо прави така? Защото е сигурно да съм учинява.
Много жал. За постоянно не познаваш, не може да да му кажа, ти пак стал, пак това, не е вярно. Точно така, не е вярно. Какви положения? Най-добрият вариант е въобще не жал. Обаче е да стигна това. Той е по-също да живее. Ще извикаме сега. Да се контролираме. Как се Напълно не знам какво ти казваме. Той наистина не знам какво. Дали ви имаш протокол, той подписал, той за кой тук, за кому се сняга. Той не излича да направо да плаща, той обича влиза и толкова си клиенти сега ще избягат и няма такова. Казвам, ще мълчат на камера има. Всеки въпрос да влиза, ама трябва да гранична заповед да има този човек, който не което го толкова ръководиш. Нямам време да обръщам внимание. Осено можеше миналата, осено после някакъв срок нещо. Василия беше записане. Тя Василия беше с такова направи на това пак. Сибирата, да. Те значи, което не е Даже тук присъстваш и казва, аз знам кой ги чите, слушай да си кажа, викам с полицията се разследва, аз не мога да дам посещение в България. Добре, станало. Да, няма да си живеем. Той има предмет. Кой има да се едат? Какво искаш? Да вземеш лекция. При делото, да. Той иска. Знаеш какво според мен? Аз съм си налет. Според мен гледате изкара изгонил си. Ма това вече го знам. За да може съда за делото на детето да те изкара или си къщи, или си изпуснал. Да те рече много дано знам. Зато ти казвам, че за мен най-логичното обяснение в момента. Какво е това? И то спидерашки. Разговаряш. Какво? Глупости. Трябва ли? Аз ще направя. Що си влязал? Сигаш нещо съм казал. Да, гледай. Защо? Къде е проблема на това момиченце? На това момиченце какво е? На кое момиченце? На това момиченце. Аз не знам. Ама, прави ти панери. Какви панери неща сликат? Ти баща ли си? Не съм. Не си още. Не съм. Колега, баща ли си? Защо съм вас? Да. Майко, знаеш какво прави? Също не протокол. За първопреден. Не, какво е? Казвам ти. Не, какво? Кой ще го разпишеш? Печено. Колега. Не е така. Добре, да се пусне запис. Има ли се? Това се да разбира сега. Няма се. Продължаваш. Момиченце, имаш ли свидетели? Искам да знам... Не ме заека, пидерас. Пидерас, не ме заека, ясно ли ти? Ебан гъс. Ето, господата са тук, униформени хора на полицията. Той е органи на полицията. Ти до кога ще продължаваш да настроиш твоето малко детенце да идва вкъщи и също майка си? Питам те до кога. Това нещо аз не го решавам. Не го решаваш ли? Момиченце, виж майка ти, виж. Той не е баща ти, той е майка ти. Ти си подписал фото. За кого гледаш? Как ще ме Какъв колега съм тя? Не, как ще ме бъдеш? Чакай малко, какъв колега съм тя? Първото. Второто, което така трябва да говориш като има полицейски орган с хората. Така трябва да кажеш момиче и майка.
Това ли е държание? Това ли е държание пред полицейски служител? Питам те. Какво се извиняваш, като станало вече цялата работа и тут продължаваш да говориш още? Чакай, той няма ли друг протокол пуснат? Няма ли? Провери, скарам протокол, който пусна, пише малко за закон за Министерство на вътрешните работи. Това малко ще да вие така чакам. Пиши, аз позвам, бе,